Sega Caitlin Parker versus Tammara THIBEAULT. THIBEAULT after 175 kg. Всяка една своя среща Тамара THIBEAULT изглеждаше като фаворит, като спечели, най-малкото чисто визуално, физически и превъзхожда всички своя поминути. Не съм сигурен колко килограма слага, за да попадна в категория до 75. Мисля си тук за атака. Кетлин Паркър беше санкционирана. Дори когато попадат в гарда, защото те имат Тамара THIBEAULT изглежда тотално. Тук удара в тялото, но Тамара THIBEAULT беше много мощен. Това е едно от оръжията за Кетлин Паркър задължително. И такава сериозна разлика в ръста. Успя да промъкне там и едно ляво крише, което е пак. Чакват момента, в който да избутват съдбаночките на Кетлин Паркър. Далеч по-предпазлива Тамара THIBEAULT. Ще е много на десен прав. Кетлин Паркър много получава тежки десни крушета в главата си. Трябва да излезе от тази ситуация, не е в нейна полза. Тамара THIBEAULT с готовност незабавно да атакува. Тук
заводчиком по барабанщиците, напуснала сериозно. Тя първа да атакува, това е окоръжава сега. Сега в проба да пусне Тамара Тиболс, си много бързо по станцията Кетлин Паркър и пасира вляв. Тук обиквани опонентката си, но влезе неравностойно в тази размяна, особено на това, че не беше всякакво готова за пасиране на удари и все още въртеше тялото си. Защото беше сериозно раздвижена от Тамара Тибол, наречена лявата от Кошо. Това е и силното удръща ръка на Тамара Тибол. Сега се сблизка към пъртите, с дясна ръка, пробва да бие прав. Thank you.
тази размяна е по-успешна. Тамара Тибаулт дори завършва с няколко много директни мощни удара. На Кетлин Паркър да я вдигнат в края на срещата. 35 секунди ждават по края. Трябва да се признае, разбира се, на Кетлин Паркър, че не се отказала в началото до края. Последваше си успеха. Вероятно е смятала, че специално втория рън, поне така изглеждаше в края. По-продължителни комбинации, но не беше налично за нея. Край на срещата. Сега ще чуем кой е крайният победител. Фената на Австралия са отборници по-скоро на този импакт. Започваме пред най-изпълнящите се комбинации. Отново създавах впечатление Кетлин Паркър, че е пасира много удари. Всъщност работи с огромен обем от опити за постигане до съперника. Силно не е успешно, не е значително. Победа с него.